ма? Заради теб не мога да се насладява ракета, ма. Каквото и нещо, ма. Напред, назад, овтика са ми вече, ма. Трън ли имаш в каза, ма? Не, Иване, то ще да е добре, ако имам. Искаш ли да ти уредя един? Не искам, Иване. Искам да спре тая жега най-после. Каква жега, ма? Ти да не се разгорява нещо, ма. Как чу тръни, веднага се разгориш ти, а? Абе, каква е тая жега, бе? Каква е тая жега, бе? Ти не усещаш ли колко е топло вкъщи, бе? Какъв е този задух, бе? Усещам задух със сигурност. Даже направо се задушавам. Заради това, че си вкъщи. Спаскай, ти кога каза, че се прибираш обратно в дълбините на Адама? А искаш ли сега да ти докарам тук дълбините на Ада вкъщи? Колко после може да стане? Иване, много е топло вкъщи. Ама много си е добре, ма. Даже си е перфектна пивка температура. Един мъж трябва да може да издържа на студена и на хладина. За той, на мен си ми е добре. Аз съм мъж и бивш спортист. Аз съм номер 1, Спаске! Номер лайно си ти. Значи сигурна съм, че в момента си потен като вълк и ти е много горещо, ама не си признаваш. Потна ти е на тебе главата, ма. Въобще не съм потен. Ага, не си. Сух съм като бисквита. Яла да видя. Какво? Бай, гледай го, той е потник. Потник да събира под тъма. Мале, не бил потен. Иван, и нищо чудно риби да живеят при тебе. За риби не знам, ама една змиорка със сигурност. С изпанат врат. Не мога, отивам да се наплискам с малко студена вода. Мале, тя даже студената вода е топло. Като ти е толкова топло, отвори вратата да стане течение, ма. Не мога. Защо да не си саката? Не, ама явно ти си сакат. Аз сакат няма как да бъда. Така ли? От една година ти повтарям, че кормарника не е скъсан и още не си го оправил. Ако отворя сега вратата, тук ще се напълни с кормари вкъщи. Си в го чувам той нещо. А за това да махнеш коледната украса? Това сакаш, май съм го чул. Иване, време е вече да си вземем нов климатик. Не, няма да стане. Как не? Да изпукаме от жега ли искаш? Спаски, сега ще покажа един лайфхак. Отваряш хладилника, заставаш пред него и чакаш да се охладиш. Иване, знаеш какъв лайфхак ще ти хакна, бе? Разкарай се от хладилника, ще развали, бе. Трябва ни климатик. Че ги надаша какво му има? Не става за нищо, само за украса стои на стената. Той ти не ставаш за нищо, даже и за украса не ставаш. Какво? Викам, че имам решение. Иване, какъв е този вентилатор? Той нищо не прави, само върти тук топлия въздух. Въобще не ме интересува, Спаске. Важното е, че ми духа. Защото тук в тази къща няма кой да ми духа. Не дей да стоиш толкова близо до него, ще се схваниш. А тебе газети се схвани, ма. Спаска и вече започваш да ми звучиш като баба ми. Не дей да стоиш, Иване, на течение, да не си виж да се схваниш. Познай дали съм се схванал. Това са митови, Спаска, това са простоти, дето ги говорят да могат да плашат децата. На мен нищо не може да ми стане. Спокойно. Спокойна съм аз, спокойна съм. Така. Айде сега да ме оставиш да си гледам телевизия. Какво става, Ивани? Да нямаш проблем? Не, нямам проблем. Какво ти казах, Ивани? Схвана ли са ся? Ти ма прокална вещица такава! Не, аз те предупредих. Айде ставай, обличай се и да ходим за климатик. Не, Спаскай, този път аз няма да се обличам. Ти се обличай да тръгваме. Отиваме за климатик? Не, взех решение. Ще те закарам на плаж. Там ще може напълно безплатно да се разхладиш и после няма да има и нужда от климатик. А Иване, после като се върнем вкъщи, нали пак ще е топло тук, бе? Аз ако да оставя там на мен, после ще ми е добре, ма. Айде, тръгвай. Нищо какво да стане. За какво ме гледаш тогава? Според теб за какво те гледам? Знам, Иване. Какво знаеш, ма?
Като отидем на плажа, ще можеш да ме гледаш колкото си искаш. Абе, какво правиш, бе? Животно такова! Ти си животно! И въобще даже не искам да те гледам, защото аз животни не гледам. Гледай си пътя! Ти няма да ми казваш на мен аз какво да гледам. Ще гледам каквото си искам. Значи и мен искаш да гледаш, така ли? Не искам да те гледам. А защо тогава ме гледаш? Да питаш да не ти кажа. Ти не си добре. Гледай си пътя да не боснеш някой. Мръдни си седелката назад и ще го гледам. Иване, ти да не си пиян. От какво ма? От въздуха ли ма? Изпил съм има няма 1 литър ракия. Щеше да боснеш двама човека една котка, бе. Спаскай, човеците не са хора, а котката да я бя блъснал. Още има яд за 5000 лева, дет загубих и дет гледа за котките. Не дей да кълнеш, всичко се връща в този живот. Ма ти нормална ли си, ма, Бартолет? Продавам чадъри. Наври си го отзад и го отвори. Абе, Иване, как може такъв глиган, бе? Спаскай, какво правим тук въобще? То тук е по-голяма жега от къщи, ма. Как така, какво правим тук, бе? Нали беше твоя идеята да дойдем на плаж, бе? Не беше моя идеята, ама... То аз помислех, че морския бриз ще на разходи, пак то гледай какво става. Все едно съм пуснал калорифера. Ми как ти дойде да дойдеш на плаж с санцунки с чорапи? Я си гледай работа. Ти на мен няма да ми казваш аз как да ходя и какво да правя. Ще го правя както си искам и както ми е удобно. Айде, млъкни си ми да ми намажеш гърба да не изгоря. Айде, взимай, бе! Паскайте от вас свършил, ма. Няма никой. Как ще е свършил чисто ново, вчера го купих, бе? Някой да е излагал. Абе, как? Как ще ме излагал, бе? Сега какво ще правя? Аз нямам друго. Какво ще правиш? Ще се опечеш като били на грил, само че си ми сирка и това е. Оф, Иване, ще изгоря. Бързо отивай. Ей, там видях едно момче продава чадъри. Отивай да ми вземеш един чадър. Бързо, бързо! По-бързо ще изгоря! Колко са чадърите? Само един е. Не те питам колко са, питам те колко струват. 50 лева. Остана къде ми чадъра, бе? Спаски, аз 50 лева за чадър няма да дам. Ма ще изгоря? Мина тъкмо да фаниш малко един, защото виж са. Ако ти дам един домат, ще заприличаш на сирни с домат. Значи, Спаски, не знам как ме гледаш, какво се случва, обаче усещам някаква негативна енергия от тебе. Ще отида да взема един чадър. Давай го този чадър, че съм много изнервен. Кой чадър? Ето той е пред мен. Ето той е! Заповядай. Къде има стойката? Каква стойка? Въобще не ми се прави интересен. Искаш да ме измамиш ли? Кажи ми как ще го ползвам този чадър без стойка. Нали ще й падне? Няма стойка, просто го забиваш в пясъка и си готов. Аз много добре знам как се ползва. Не стига, че 50 лева ми опътване ще ми дава. Айде! На! Какво на? Забий го в пясъка и го отвори да ми прави сянка. Къде? Ей, тук пред тебе, бе! Тук добре ли? Да. Видя ли, Спаски? Заради твоите чадъри, сега съм инвалид. А, заради моите чадъри. А ти защо не гледаш къде си го забиваш чадъра? Аз ако мога да видя къде го забивам, ще го забия в теб, за мой се изпариш като вампир. Важното е, че се е забил където трябва. Аз ти казах, Иване, всичко се връща това, задето кълнеш котките. Айде да тръгваме. Къде, ма? Според теб къде? Вкъщи? Не, за климатик отиваме. Аз взех решение, отиваме да купим климатик и това е. Че коя си ти, ма? Коя си ти, че ще взимаш решение, ма? Коя? Моля? Какво каза? Нищо, ма, Спаски, викам, че съм съгласен с твоето решение.
Айде бе, Иване, какво се влачиш? Бе, айде, че умрях от жега, бе, бутнеш такъв. Ще ти кажа аз бутнеш. Бутнеш си ти, Спаске. Защото аз цял живот те чакам. А ти един път не си ме чакала. И сега след като претърпях инцидент и вече веднага почна с твоите глупости. Нямаш грам съжаление, Спаске. Един ден като претърпиш ти инцидент, тогава ще видиш аз как се държа с тебе. Камо ще се въртиме на две страни. Абе, айде мухни, ко се развикал, бе. Ще ти кажа аз на тебе. Да си го беше забил този чадър във физика, поне да мухнеш за малко. Ти си тая, която не моква. Иване, имам идея. Каква? Не бе, имам идея. Разбрах, питам каква е. Иване, малумен ли си? Имам идея. Да, Спаске, ти си малумната. Питам каква ти е идеята. Нямам идея, имам идея. Как така имаш идея, пък после нямаш идея, ма? Имам идея в магазина, бе, галош. И каква е идеята? Аз ще ви кажа каква е ми идеята. Ти пък откъде се пръкна? И откъде знаеш жена ми каква е идея? Иване, мокне да чуем. Това е най-търсеният инверторен стенен климатик Midea OEC Pro Nordic с енергиен клас А, 3 пъти плюс на охлаждане и... Значи въобще не ме интересува кой клас е завършил този климатик. Абе, мухни, какво прекъсваш? Момчето се опитва да ни обясни, бе. Спаски нищо не се опитва да ни обясни. Цялата им работа, аз им знам номерата. Те се опитват сега да ни продадат най-скъпия, за да могат да лапат повече. Абе, Иване, замлъкни, бе. Тъкмо ще да казвам, че цената на този модел е доста апетитна. Апетитна? Че аз да не съм дошъл тук да ям. Също така климатика разполага с супер ионизатор, който освобождава множество положителни и отрицателни иони, за да премахва неприятни миризми, прах и тютюнев дим. Ние в нашото семейство никой не пуши цигари. Ага, никой. Затова оня ден пак беше умирисал цялата къща на цигари. Какво аз ли ма? Ми ти ми, даже намерих къде си ги криеш. Къде си ги крием? В джоба на якито на Георги. Ма как така да си видиш? По този начин се осигурява чист и здравословен въздух в помещението. И това не е всичко. Външните тела на серията OEC Pro разполагат и с нискотемпературен кит. Да, сега и кит. С комрия няма ли? Кит, който позволява на климатика да работи в режим на отопление при много ниски външни температури. На нас не трябва да ни духа хладинка. С този модел ще ви духа даже и студенинка. Това ли му е цената? Да? Ма тя е много апетитна, наистина. Какво заващаш, ма? Това е цената само на вътрешното тяло. Не продаваме само вътрешно тяло. Това е цената на целия климатик. Взимаме го! Супер! Ще останете много доволни. Също пропуснах да кажа, че климатика има и 36 месеца гаранция. Чули, Иване, има и гаранция. А доставка желаете ли или... Не желаем. Сами ще го докараме до вкъщи. Абе, Иване, ти си развалина, бе, не си ли са видял, бе? Ще можеш ли? Значи нищо ми няма, аз съм биш спортизма. Плюс това тия хора много знаеш как ще го докарат. Ще го докараш чупен и може и даже ще го забравят някъде по пътя. Ау, линията на живота ми се е изтрила. Иване, да ти помогна ли, бе? Ще ми помогнеш като замълчиш, Паске! Иване, какво си направил? За какво говориш, ма? Къде е климатика, бе? Спасо, къде е климатика? Аз ще кажа къде е климатика, нали ти го слага, бе? Къде е климатика? Къде е климатика? Чакай, аз го слагах, ама ти защо не ми помогна? Аз мога ли да се оправя с всичко, ма Спаска, аз въртем ма боли, кръка ме щува, аз какво мога да направя? Ало! Ало, здравейте. Забравихте си климатика. Един клиент го намери върху колата си в нашия паркинг. Намерили са климатика? В смисъл? Къде? Пред магазина. Как така, ма? Какво прави този климатик там, ма? Ако искате, не се разкарвайте. Ние можем да го доставим. Момчето каза, че може да го достави. О, не. Отивам да си го взема. Да знам, че ще го докарам всичко да е наред с него. Защото като ги знам, аз тези техните доставчици деца ритат кашоните ги правят дармадан, ще ми дойде тук на сол. После чуя какво да го правя. Давай да ходим, Спаскай, давай. Взимай ми тук патерици, материци, че не мога да се оправя. Хайде.
ти свърши твоята работа, няма. Една работа не си ли я свършиш ти, никой няма да ти я свърши. Ти го знам още от времето на дядо. Абе, глътни си, гледай пътя, бе! Аз пътя си го гледам много добре. Иване, този път всичко наред ли? Сигурни ли сме, че сме взели правилния кашон? Сигурни ли сме, че сме на правилната кола? Това нашата кола ли? Как сме сигурни, че нашата кола е червена? Спаске, според теб тази кола... О! Какво стана? Какво стана пак? Врата ми се оправи, Спаске! Виж какво стана! Мога да гледам! Мале, гледай какъв кеф! Природих се! Я пробвай да погледнеш към мен. А? Айде, качвай се. Гледай какво става, Спаске. Сега ще мога да гледам къде карам. Айде, тръгваме. Какво стана? Не знам, а нищо чума. Нищо не виждам. Я дай назад. Yes. Какво беше това, бе? Ама, Спасо, много си проста, ма. Легнал полицай, ма. И как легнал полицай на паркинг? Ми да, те насякъде вече ги слагат, ма. Хубаво, айде тръгваме. Сега последно ще си вземем ли една идея? Спаске, така и не разбрах каква идея имаш. Дай, помогни. Ако си търсите хубав климатик за лятото, препоръчваме ми идея. Тънка лайсна, добра цена. All Easy Pro Nordic. Запомнете това.